Трима мъже бяха намерени простреляни в хижа край прохода Петрохан. Петрохан, околчица. Когато се случи трагедия като тази на Петрохан, първата реакция на много хора е да търсят конспирация. Защото идеята, че група хора могат доброволно да последват една опасна идея, изглежда нелогична. Но историята показва нещо друго. През 1997 година в Съединените щати 39 души се самоубиват заедно. Те вярват, че душите им ще бъдат прибрани от извънземен кораб, който следва кометата Хейл-Боб. Тази група се нарича Heaven's Gate. И макар историята да изглежда невероятна, тя показва колко силно може да бъде влиянието на един култ върху човешкия ум. Това е история за десетки хора, които повярваха, че могат да излязат в космоса срещу $5.75. След малко ще станете пряк свидетел колко сериозни могат да бъдат култовете. По-важното е, че ще проследите това още от самото начало. Надявам се с това видео да разберете какво означава сляпата вяра. Никой от хората, които виждате на екрана, не беше разбрал това, защото сега никой от тях не е жив. Историята започва в Тексас през 70-те години. Маршал Херал Вайт, който е в духовно търсене, и Бони Нетлес, медицинска сестра, интересуваща се от духовни теми, се срещат случайно. И двамата са на около 40 години, но докато Еплуайт е сам, Нетлес по това време е омъжена. С напредването на срещите им, двамата започват да вярват, че между тях има духовна връзка. Особено задълбочено размишляват върху книгата Откровение в Библията и скоро стигат до необикновено заключение. Повярвали, че те са двамата свидетели, споменати в Библията. В книгата се казва, че тези двама свидетели ще пророкуват на земята преди Апокалипсиса, после ще бъдат убити и след 3 дни ще възкръснат и ще бъдат възнесени на небето. Запомнете честа за възнасянето на небето. В края на историята ще разберете защо. Но нашият тандем тълкува от тези 1900 годишни твърдения по модерен начин. Според Еплуайт и Нетлес, те били двама божествени пратеници от друга планета, натоварени с задачата да донесат спасение на човечеството. Освен това, вярвали, че възнасянето на небето, описано в Библията като издигане в облаците, всъщност ще се осъществи чрез летящи чинии. Тоест, технологично превъзхождащи извънземни същества били самият Бог и ангелите. Когато му дойде времето, те щели да пристигнат с космически кораби, да подложат света на нещо като апокалипсис и да вземат със себе си само подготвените вярващи. А Нетлес и Еплуайт се виждали като двете централни фигури в този космически план за спасение. Така Нетлес напуска съпруга си и тръгва на път с Еплуайт. През 1973 и 1974 година започват да търсят хора в духовно търсене в южните и западните щати на Америка. През май 1974 година жена на име Шаран Морган била толкова впечатлена от разказите им, че дори оставила децата си и се присъединила към тях. Но скоро съжалила и ги напуснала. Еплуайт и Нетлес обаче продължили да използват нейните кредитни карти, което довело до ареста им. Жената била освободена скоро след това, но се оказало, че срещу Еплуайт има заповед за арест заради открадната кола и той останал още 6 месеца в затвора. Но тази божествена мисия не можела да спре. След 6 месеца двамата отново се събрали и продължили мисията си. Трябвало да намерят нови хора, които първо да повярват в религията, а после в летящи чинии и извънземните. И за съжаление, това нямало да е трудно. 1975 година била годината, в която посланията им достигнали до по-широка аудитория. Вече се представяли като двамата или UFO дуото. Те имали оригинална доктрина, която съчетава уфология, New Age течения и християнски апокалиптични вярвания. Според тях, извънземните вече били създали човечеството в началото,
а сега с приближаването на времето на жътвата, т.е. на апокалипсиса, канали някои хора да преминат на по-високо ниво на съществуване като част от експеримент. Онези, които приемат да участват, ще ли еволюционно да надминат човешкото ниво и да бъдат взети на свещен космически кораб, за да започнат нов живот. Звучи ли нелепо? Може би. Но тези идеи не се сторили нелепи на 80-те души, присъствали на срещата им през април 1975 година. Там те обявили, че са двамата свидетели от историята за последните времена в Библията. Около 25 души от присъстващите решили да оставят целия си живот и да се присъединят към тях. Така, увереността им и вярата, че са избрани, още повече се засилили. Последователите им продали всичките си материални притежания, сбогували се с близките си и изчезнали с тях. Да, 20 възрастни, предполагаемо психически здрави хора, продали всичко, сбогували се с съпрузи и деца и ги последвали. Двамата, опирайки се на авторитета, който получили от последователите си, си дали имената До и Ти, вдъхновени от музикалните ноти. За няколко месеца групата им достигнала около 100 души и те обикаляли САЩ от край до край, опитвайки се да привлекат нови последователи. Живеели в палатки в пустинята, понякога оцелявали чрез просия по улиците. До 1976 година култът спрял да приема нови членове и се превърнал в напълно затворена общност, управлявана със строги правила. След това, чрез серия от тестове за вяра, броят на последователите постепенно бил редуциран. От стотици останали само най-лоялните. Формирало се малко ядро от напълно предани членове. Изолирани от света, те преминавали през строга дисциплина, подготовка за достигане на по-висше, свръхчовешко ниво. Всъщност, те се подготвяли за деня, за който ще стане дума след малко. Членовете на Heaven's Gate възприемали себе си като ученици в духовен клас, а Applewhite и Netless били техните учители. Според философията на групата, земният живот бил изпитание, класна стая, в която човек трябва да преодолее злото, да надмогне тялото и желанията си и да се подготви за следващо ниво на съществуване. Затова вътре в общността се прилагала изключително строга духовна дисциплина. През 1976 година, когато групата се изолира напълно, До въвежда цяла система от правила, които всички трябва да спазват. Противно на очакванията, сексуалната активност била абсолютно забранена. Дори повече от това. Някои членове стигнали до крайности, за да потиснат напълно сексуалните си импулси. 8 мъже, включително самият Applewhite, взели решение да се подложат на кастрация. Първоначално, един бивш медицински член на групата опитал да извърши процедурата сам. Това почти довело до смърт. След този инцидент било решено всички следващи операции да се извършват в болнична среда. Останалите мъже също били кастрирани и приели това като част от новия си живот. Това показва до каква степен членовете били готови да се откажат от всичко човешко. Те изоставили имуществото си, парите си, семействата си и дори сексуалната си идентичност. Всичко, което се смятало за земно, било оставено зад гърба им. Вътре в групата всички носели сходни дрехи, имали еднакви прически и следвали едни и същи модели на поведение. Целта била ясна – достигане на по-висше ниво на съществуване. С течение на годините, ученията на Applewhite и Netless се превърнали в тяхната единствена истина. Външният свят бил възприеман като покварено място, контролирано от зли извънземни и изпълнено с измами. Само пътят, показан от До и Ти, можел да ги отведе до истината. Това била тяхната реалност. Групата живеела номадски, в палатки, в уединение, с уроци и строга дисциплина. Така продължило до 1985 година. Тогава се случило нещо, което разтърсило цялата им система от вярвания. Бони Нетлес, Ти, свещеният съосновател, избраният висш учител, починала от рак. Смъртта й действала като земетресение вътре в култа. Защото до този момент
Еплуайт и Нетлес учили последователите си, че когато дойде голямото спасение, те ще се качат на космически кораб със своите физически тела и ще напуснат Земята. Но ако ти била избрана за тази мисия, защо тялото й си отишло по толкова обикновен начин? Заради болест? Започнали въпроси, съмнения. Тогава Маршал Еплуайт, вече единственият свещен водач, променил учението. Тялото можело да умре, но духът оставал. Нетлес не била изчезнала. Тя просто била преминала на следващото ниво по-рано. И когато настъпи денят, тя щяла да се върне заедно с тях. Нямало причина за тревога. Групата приела новото обяснение и продължила, още по-изолирана от външния свят. През 90-те години обаче Еплуайт открил нов инструмент – интернет. Това бил мощен канал за разпространение на посланията им. В продължение на няколко години членовете изучавали новата технология. След това създали собствен уебсайт. Онлайн се представяли като висшия източник. Публикували ученията си и дори предлагали услуги по уеб дизайн, за да финансират съществуването на групата. Но интернет не донесъл това, което очаквали. Вместо нови последователи, те получили подиграхки, присмех, отхвърляне. Затова отново се затворили в себе си. Понякога се присъединявал нов член, понякога някой напускал. Но ядрото останало стабилно, около 30 души. 30 души, които чакали деня, в който извънземните ще дойдат. И тогава един радиопредавател обявил нещо. Нещо, което те възприели като знак. Знакът, който чакали. Водещ обсъждал в ефир теории за извънземни конспирации. В един от разговорите той споменал нещо конкретно, че зад приближаващата се комета Хейл-Боб може да се крие придружаващ обект, възможно НЛО. За повечето слушатели това била просто поредната конспиративна теория. Но за Heaven's Gate това можело да бъде знакът. Знакът, който чакали от десетилетия. През 1995 година астрономи официално обявили откриването на една от най-ярките комети на 20 век – Хейл-Боб. Изчисленията показвали, че в края на март 1997 година тя ще премине най-близо до Земята. За науката това бил впечатляващ космически феномен. За култа това бил дългоочакваният сигнал. Маршал Еплуайт бил убеден, че зад кометата се крие космически кораб. Според него, ярката опашка служила като перфектен камуфлаж. Голямата светлина скривала кораба, който щял да прибере избраните. Времето за завършване било настъпило. Да обявил, че след 22 години обучение в земното училище, те са готови да преминат на следващото ниво. Техният духовен учител Ти вече ги очаквал. През октомври 1996 година групата наела голямо имение в заможното предградие Ранчо Санта Фе край Сан Диего. Луксозна къща с площ над 900 квадратни метра. Наемът $7000 месечно. Там те създали своя изолиран щаб и направили нещо още по-необичайно. Закупили застраховка срещу отвличане от извънземни. Да, през 90-те някои компании предлагали подобни полици като рекламен трик. Срещу символична сума, застраховката обещавала обезщетение до $1 милион на човек в случай на отвличане, нараняване или смърт от извънземни. Иронично. Хора, които вече били продали имуществото си и се били отказали от земните грижи, все пак сключили такава застраховка. Но зад тази привидна странност стояла много по-мрачна подготовка. Към март 1997 година До започнал да дава последните си инструкции. На 19 и 20 март записал видео, заглавено «Последният изход на До». В него заявил, че времето за евакуация на планетата е настъпило, че единственият начин да напуснат този свят е доброволно да прекратят земния си път. Кометата Хейл-Боб била знакът. Скрити зад нея, извънземните ги очаквали. Корабът щял да ги отведе в Царството Божие.
Учениците приели това, без съпротива, без колебание. Защото истината е, че те вече се подготвяли. Последното пътуване било започнало много преди кометата да се появи на небето. Между 22 и 26 март 1997 година се случва едно от най-потресаващите масови напускания на този свят в историята на сектата Вратата на рая. В къщата се намирали общо 39 души, 21 жени и 18 мъже на възраст между 26 и 72 години. Сред тях бил и лидерът на сектата Маршал Еплуайт. Това не се случило наведнъж. Случило се в рамките на няколко дни на 3 отделни групи като вълни. След като първата група вземала лекарствата, останалите подреждали телата на приятелите си, които вече били починали. След това следващата група започвала своята подготовка. Еплуайт бил част от последната група. Според правилата на YouTube не мога да разказвам по-подробно какво точно се е случило. Хората постепенно губели съзнание, дишането им спирало и, както те вярвали, се качвали на своя въображаем автобус. За 4 дни цялата група напуснала този свят. Когато отивали до леглото на всеки от починалите, останалите сваляли найлоновите пликове и покривали телата с лилаво одеяло. Всички били облечени в еднакви, почти униформени черни дрехи, а на краката си имали чисто нови черно-бели маратонки Nike. На ръцете си носели нашивки с надпис «Екипът, който отива към небесната порта». В джоба на всеки член на сектата имало по $5.75. Защо точно тази сума, има различни предположения, но никога не е намерено сигурно обяснение. На 26 март 1997 година след обед в шерифския департамент на Сан-Диего постъпил анонимен сигнал. Човекът по телефона казвал, че на дадения адрес се е случило точно това, което току-що описах. Оказало се, че подателят на сигнала е бивш член на Heaven's Gate на име Рио. Същия ден след обед той получил пакет. Вътре имало копия от последното видео на Еплуайт, както и касета с индивидуалните прощални послания на всички членове на групата. До тях имало и писмо, в което се казвало нещо от рода на «Както влязохме в тези тела, така и ги напуснахме». След сигнала, първият полицай пристигнал на мястото, влязал през страничната врата и погледнал вътре в къщата. Гледката била ужасяваща. Вътре нямало никакви признаци на живот. След подробния оглед, телата били откарани заедно в крематориум, а пепелта им по-късно била разпръсната на подходящо място. Това било всичко. Случаят избухнал в медиите като бомба. Но съвсем разбираемо, никой не можел да разбере как се е стигнало до тук. Дори известно време по-късно, темата се превърнала в материал за шеги в нощните телевизионни шоута. Но отвъд всички шеги и ирония, останала една много тъжна истина. Дали хората там бяха направили това по своя собствена воля, или умовете им бяха силно повлияни? Повечето експерти обявиха лидера за измамник и хвърлиха вината върху него. Но когато били разгледани видеята и писмата, които групата е оставила след себе си, се забелязало, че голяма част от членовете са приели случилото се по собствено желание, дори с известно вълнение и очакване. Човешкият ум наистина е труден за разбиране. Но, независимо от всичко, картината остава ясна. Сляпа привързаност, силни вярвания и повлияни съзнания. Можем ли да направим съпоставка с случая Петрохан? Решете вие. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да чукнете звънчето. До нови срещи!